Кума Лиса е фризьорка, най-добрата на света. Удивителни прически прави с пълна лекота. Екзотични и модерни, дори официални, за клиенти най-различни и особи специални. За таланта й научи даже царят Лъв. Един ден пред салона й чакаше пръв. Алиса бе болна, но нямаше как да откаже на царя, дошъл и на крак. Покани го вътре и направи кафе. Хвана машинката с треперещи ръце. Започна да постригва, но много се изложи. Забрави на машинката приставка да сложи. На летище заприлича царската глава. Отстрани с 3 косама, а отгоре с 2. Щом се видя Лъвчо, огледалото щупи. Взе един стол и върху Лиса го нахлупи. Разерен си тръгна той, а Лисана остана. Цяла нощ клетата сън не я хвана. На сутринта някакъв шум я изплаши. Помисли си Лиса, че влизат апаши. Погледна през прозореца и за главата се хвана. Отвънка я чакаше опашка голяма. Прическата царска бе станала хит. За такава чакаше целият горски елит. Захвана се тя и запретна ръкави. На всички желаящи прическа направи. Голяма късметлийка излезе комата. Без дори да иска, измисли нова мода в гората.